Здравейте, момари падлани, добре дошли в Yu-Gi-Oh! Dueling Network.com сайта, в който играете Yu-Gi-Oh! Първо ще покажа моя профил, разбира се. Напоследък играя предимно сингъл рейтът игри и рейтингът ми е 128. И съм на 194163 място, като това е, нали, топ 200 000 в целия свят. Fuck yeah! Но да, супер много с кефа. От час-два някъде играя вече. Имам 4 победи и 2 загуби преди почна да играя, нали, за тази сесия. Но нека скочим в някое дуелче, да видим как ще се справя и ще играя с любимото ми тесте. Да, нека скочим в игра, да ми намери човек. А, намери ми. Добре. Хай. Good luck and have fun. Охо, My Valentine, 273 рейтинг. Много лошо. Че даже от някакъв качели One Dark Heart. Има сайд дек. О, боже, усещам, че ще ме разцепи. Ще ме разпори по всички шевове. Not cool, bro. Not cool. Ну да. Моя рейтинг е 128, нега 273 или нейния. А, боже. Какво? Окей. Okay. Hieratic Dragon of Iset. Окей. Okay. Поредната карта, която трябва да начи. Това е много успешно, само нещо една. Да, това ще го жертва с... О, да. Hieratic Dragon of Nebthet. Окей, okay, това са карти, които за първ път ги виждам. Curse of Dragon, that's vanilla, man! Аха, е, бати, то ще изкара 15-ки, то ще... Exceed чудовище, да, XYZ чудовище. Nice deck. Number 12, Crimson Shadow Armor Ninja. Oh my god. Задвам, добре, боже мой, какво да направя? Знаете ли какво? Е, това ще активирам. Така, добре. И за мога после това го спешъл съмъна. Но сега няма да сложа нищо, тъй като нападне пък, ще сложа Battle Fader. Усещам, че ще загуба, но пък ще се бия с зъби и ногти, както се казва. Той сега си викал, той е някакъв мега, но сега ще го нападна директно, ще му взема всички точки. Ама не, курво, ще има Battle Fader! Спешъл съм на порето и цялата му батл фаза свършва. И аз съм very happy panda, нали? What the fuck is this? Divine Dragon Apocrylith! Nasty. Special summon. FF. Айде! Айде! Смучи го! Яко! Добре. Шит. А, не, не. Охо. О, да, сега баниш. Тая магическа карта. Special summon. И сега този е Tugrave. Special summon effect и... О, боже. Tugrave. Darn that Xyz. Монстър. Аз не мога пиш като хората. Дуби дуби ду. Exceeds. I don't like them exceeds. Монстърс. Това ще ме разцепи много там. Или тая. Doesn't really matter. Имам хубави карти, ама това има е бат тъпи ефект.
Детачва един exist material. И никакви ефекти не могат да убият нинджа чудовищата. 2400. Crimson Shadow Armor Ninja. Добре. Нямам какво да направя. DD Survivor. И това. End turn. Боже. Как няма ми дойде карта, която банишва всичко, бе? Activate! А, не, не. Е. Айде си може. Добре. Минус 2800. Няма да стане тая работа, моето момче. Ще ме изчакваш. Много ме дразнат такива хора, които приемно не изчакват една-две секунди, нали? Да се види, че дали има нещо противника да активира. Садвам. Още ме разцепи брутално. Не съм взел точки още. Еее, дойде някаква хубава карта да ме спаси за един ход, но няма да ми помогне особено много. Само протаквам неизбежното. Това не ме радва особено много. О, боже, боже мой! Позамисли се, опичко материно. Окей. Призвай си човеща. Cyber Valley има ефект, който мога да спре шибаните ти чеки. Hieratic Dragon of Tefnut. Какъв му ефект? Ланица карта се спреш на мен. Окей. What the fuck? Luster Dragon number 2. Аха, това е old school. Да, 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 Xyz чудовище за 6 звезди. Gauntlet Launcher. Стой са. FF3. Окей. Значи, you can target one card in your graveyard, banish that. Banish. Then banish this card. Какво ново, бе? Как she doesn't? Абе, ей! If you have problems, understand. Боже мой, one card in your graveyard. One card in the grave can be banished. Please learn English proper. Фо? Абе, ей! Фо ми лъжи то, бе? Селекцвам една карта в гроба. Окей, окей, окей. To top deck. Vanish. Vanish. GG. Да, поредната загуба. Минус 2 рейтинг. Не е толкова загуба. Добре.
Надявам се долу да ви е харесал мои млади падони. Очаквайте скоро следващия епизод, а до тогава нека си отзабер с вас. До чуване!